Започвам да правим погача, която я правим от 20 години. И много я харесват всички. Който я види, всеки иска да си я има. И почвам. Слагам 1 кг брашно. Правим кладенче, къде да сипем водата, яйцата и млекото. 5 яйца трябват, като 4 слагам вътре, 1 оставям отгоре да се намаже. Така. Сега с една вилица разбивам яйцата. Слагам вътре 4 лъжици кисело млеко. Пълни лъжици. 1, 2, 3, 4. Слагам 3 лъжици олио. Така. До тук така. Разбръквам сега олиото и киселото млеко заедно с яйцата. И сипвам това тук вътре в кладенчето. Така. Малко си изчистим паничката. Сега слагам 2 лъжици захар. И 1 лъжица сол. Не пълна лъжица сол. Така. И сега да меси. Като сипвам малко от водата, която е много топла. Да се затопли тестото и брашното. Сега слагам маята, която е 1 пакетче и 1 лъжичка. Понеже не можем да оцелим точно 1 кг брашно, слагам малко повече. Затова слагам 1 лъжичка мая повече. Ето сега я сипвам вътре. Така. Сега ще досипвам малко брашно. Затова слагам повече мая, що не мога да точно да оцелим водата, там и яйцата и млекото. И ми трябва малко повече брашно.
да кажем килограми 200. Готово ли? Сега тестото трябва да се върти толкова. Така да се меси, за да се отлепи от тавата. Така, като се върти, то се отлепва от тавата и отделя се. И просто, като се отдели, вече е готово. Замесено е тестото. Ето. Като пумпал се върти. Ето това е малко по-трудно от другите работи. Трябва малко повече енергия. Готово. Започвам да го тупам. Така. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 41, 42, 43, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Спира се. Така, сега го месим малко. Така. И пак започвам. Така. Пак го намесвам. Така. И сега последно.
Сега е готово. Слагам първото в тази тенджера. Закупвам капака. Разсипвам в една друга тенджера топла вода, много топла в бойлера, и слагам тестото в тая тенджера и слагам отгоре върху водата. Е така. И това е цялата работа до тук. Докато напълни тенджерата, трябва да стане 2 пъти колко е било. Сега да стане пълна тенджерата. Сега е стасало. Слагам го тук. Стасва. Тенджерата вече е пълна догоре. И сега започвам да го размесвам. Е така, на 4 парчета. Не се реже с нож, така се къса. Ето. Е така. Сега всеко тортесе е така се намесва. Така. Сега това. Така. Сега това. Така. И сега почвам с точилката да ги разточвам. Така, на такова разстояние. Така. Сега всеко се намазва с оливия. Е така. Слага се другото отгоре върху него. След това и това го разточвам. Така. Пак. Не слагам олио. И почвам да разточвам 4-те заедно. Е така. Докато стане една така голема пик. Не е много дебела, не е много тънка. Да намазвам тавата с олио от всички страни отвътре. Някаква нещо. Това види. Сега нарезвам на 4. Е така. И всеко парче се нарезва още на 4. Е така, на 2 и още на 2. Сега почвам да ги навивам. От към дебелата страна към тънката. Е така. Навивам и слагам вътре, в тавата. И пак така. Сега вече съм я наредила в тавата. Слагам пак върху топлата вода да се напълни догоре тавата и тогава я намазвам с яйце и сусам. И я слагам да се пече. Като напълни тавата догоре, включвам печката на 200. Като се зажълти вече да стане цялата жълта от всичките страни, изключвам тук на 150 и оставям така 1 час да стои. И готово. Изваждам я и тогава, когато месихме до сега.
Ето я. По случай 80-тия ми рожден ден, днеска съм умесила питка да почерпим гости.